Привет, хора! 7 октомври. Е така изглежда градината в момента. Все още имаме червени домати. Някои са се развалили на корените. Но аз имам подкрепление за изчистването на градината. Ето, Пламенка. Здравейте! Свекърва ми. Ето го и свекър ми, на дедо баща му. Та, днес чистим градината, утре правим туршията. И в края на месеца ще хапваме туршийка, някой ще пият ракийка, други ще гледат как се пият ракийка, нали? Точно така. Да. То е така, 7 октомври, на обяд, след обяд, защото до вчера валя. И ще ви покажем после колко домати сме събрали от корените, зелени, защото имаме и много червени, озрели. Така че още седмица поне ще хапваме домашни доматки. Вкусни! Така, берем си ние домати в тази джунгла и стигаме до ето тези прекрасни екземпляри тук. Ето. Ооо, чухова! Има още такива. Те тук са се зашубрачили. Да, много трева, хора. Обаче пък 7 октомври домати. Кой ти ги дава? Така. Ето така. Изглежда градинката. След като всички домати са обрани. Всички връщици са срязани. Ето го канапа. Не ме притеснява по никакъв случай да се го сложа в това, което ще огнива, защото е естествен материал и няма никакъв проблем. Сега ще мина само на бързичко да ви покажа къде колко материал набрахме. Ох. Така. Значи, ето тук имаме такива, които са червени за розовяли домати. Тук са зелените. Тук е един багабонт, който изяжда доматите. Много охлюви има. Чушки имаме и в доматите, където бяха. Ето. Пак казвам, на дата 7 октомври, вижте какви чушки. Пламенке, ти каза, че ще се притесниш, ама аз да те питам. Какво ще кажеш за моя пипер? Пипер е направо супер. Цяла година цъфти, цяло лято бере. И сега още има забране. Възхитена съм. А вие вашата градина върху кога изчистихте? Нашата градина на август месец нямаше нищо. Да, ние като идвахме, вие следващата неделя трябваше да изчистите, нали? Да, да. Да. И така. Да. Така, има че трева, обаче има и реколта. Да. Ако от някого ме е срам за тревата, това е свекърва ми, защото тя не позволява тревичка да има в нейната градина. Но, както виждате, срам ме, ама търпя, защото ми помага пък да си прибера нещата от моята градина. И така. Да, до тук две касетки. Имам тиква. Ей, тук има едно тикве, което трябва да го оставим. Сега ще ми обяснят как точно да се направят тези неща с тиквите, защото има значение до кога могат да седят навън. Като почне да мръзне, трябва да се прибират. Така, значи тези двете. Сега тук имаме още две касетки на същия принцип. Домати, розово-червени и зелени, които ще влязат в туршията. Тук имаме още малко тикви. Ето. Продължаваме. Още една касетка с червени домати, леген с зелени. Още една, две, три тикви. Тук някакви буклуци, където не сме ги изхвърлили все още. И последната касетка с зелени домати. Ето. Значи една, две, три, четири. Да кажем 4 касетки зелени домати, 3 касетки червени домати,
Пипера ще го берем тези дни, защото искам да изпратя и на бабата на Дидо. На Дидо родителите, като си ходят в края на седмицата, да занесат и на нея, защото, както разбрахте, градината там още края на август месец е развалена. А при нас на 7 октомври берем. И в момента е един невероятен кадър със слънцето. Може да стане затъмнел. Ей там с писана. Писанче! Пис. Ето идва. Тромовата ми маца. Ох, да така. Днес е тъжният момент от годината, защото знаете, когато съдим градината ни е много весело, щастливо. Обаче, когато се разделяме с всичко това, което си отглеждаме, ми става тъжничко. Стига съм говорила да се връщам към работа, защото слънцето се скрива зад хълма и става студено. А като стане студено, не работим. Така, ако се чудите къде ходим ние по нощите, ходим на обществената чешма за минерална вода. Защото след като правим градината, ще правим туршик с минерална вода. Точно така. Това ще е заглавието на видеото. Ако го пропуснете, да се сетите, да се върнете, ако изгледате. Туршия с минерална вода. Да. Този път сме малко по-скромни, не сме с 40 бутилки. Само 30. Да, само 30. И така, той то от нас за тази вечер, понеделник, утре продължаваме с нещо ново. Утре ще разтоварвам буса. Айде. Айде. Така, а само да покажа как изглежда градината след няколко дни. Ето виждате, тук пипера вече е оскубан. Ще ви покажа колко пипер излезе. Чушки всъщност, от таз леха. Тук има магданошче, което сега вече се надявам да тръгне, като няма да има пипер, който да го задушава. Тук има целина, с която ще направим малко туршийка още, по една друга рецепта. И като цяло, да. Сега много от вас ще кажат, трябваше някои хора да дойдат да ти помогнат. Да, така е. Аз видях от Дидо, че той сам не работи. И заради това. Та, видях от Дидо, че той сам не работи. Айде, прекъснах. И заради това съм си извикала подкрепление. Аз искам да питам, понеже много хора се интересуват от това как е почвата, след като сме сложили повигнати лихи, горска почва, рохка ли е почвата? Много. Много е хубава почвата. Нали, то сега преди малко валя, де? Нищо. И пак валя. Но да, между другото с тази трева, с този полски хвощ, имаме страшен проблем. Много голяма напаст е във всичките лихи. Но в тази и ето там горе най-вече е проблема. Времето днес не е особено благоприятно за такива занимания, обаче нямаме кога да го направим. Защото започват все повече дъждове, дъждове, дъждове. И така. А какво ще кажеш за реколтата като финал от това, което показахме до момента? Направо съм изумена. От доматите или от пипера? От доматите и от пипера. Пипера още има забране. А сега ще покажа колко обрахте. Добре. Добре, после ще ви покажем какво ще насадим в изчистените вече лехи. Защото Илянка от Костин Брод ми подари марулки, може би преди около 2-3 седмици, които вече са точно засадени. Сега балучка... Балучка ли се сее сега или се сее арпаджик? Да, ама нямаме. Не, не, нищо нямаме. Трябва да видим да купим евентуално.
Мисля да пиша на Пишман селяните да ме свържат с хората от Долни Раковец, които продават чесън. Да си купи малко чесън за... Ей така, да го насеем сега, насадим. И вече на пролет да има с марулките за салатка. И само да ви покажа компостера, който компостер прелива. Ето, така изглежда. Пълен догоре. Тук знаете, че почнахме да събираме тази пролет, защото долу компостера, който беше на паркинга, го разчистихме и цялата смес влезе в лехите. Съответно, тук ще сложим компост активатор, за да може на пролет да използваме този компост, да обогатим лехите. Сега, разбира се, трябва да сложим картони, за да предпазим почвата и да не позволим на тревата в следващите хубави дни да покълне, да поникне и да стане същата джунгла. И както ви казах, ако има човек, от който ме е срам от тревата в градината, това е свекърва ми. И затова съм я помолила любезно да дойде да ми помогне да се справя с нея. Та така, сега да ви покажа колко чушки има на дата 10 октомври. Така, чушки. Това за октомври месец смятам, че е повече от достатъчно. А, и вчера, вчера, докато правихме туршията, един от майсторите каза, че си е направил царска туршия, купил си продуктите от женския пазар. Зелените домати ги е купил на 3,50 кг, което едва една идея по-евтина, отколкото е цената на зрелите домати. А вие видяхте, че ние набрахме 4 касетки зелени домати и още 3 касетки червени домати. Което, пак казвам, октомври месец сме. И зелените домати даже ще ги раздадем на приятели, за да могат да си направят те зимнина, защото ние приключихме с царската туршия. Но вие това ще го видите, може би, в следващото видео. Сутрешен туалет. Ето ви писана. Така, днес е ден пореден от това видео. Може би вече седмица го снимам. Както идея. Идеята е такава, да ви покажа какво направихме в градината, защото не знам последно какво ви показах. Свекърва ми успяха да изчистят цялата градина, за което аз безкрайно благодаря. Най-вече, защото вече в лехите, в пътеките няма трева. Свекърва ми дори успя да насади малко марулки. Марулки, които Илянка Григорова от Костинброд ни беше изпратила. Обръщам да ви покажа. Ето ги марулките. Аз също имам да насадя още марулки. Ето там са в тази тарелка. Тук тази леха трябва да се изчисти. Надявам се това да успея да го направя днес. А обръщам да ви покажа нещо супер интересно. Така, въпреки че сме октомври, виждате, че далиите все още цъфтят. Съответно, тях също трябва малко да ги поправя. Но сега дойдох тук за люти чушки, защото с дедо ще хапнем по няколко пържени яйца. А ето така изглеждат лютите ми чушки днес. Тук има магданоз, има целина, има някаква тиква. Тук за пореден път ще трябва да скубя тикви. Така, да откъснем няколко люти чушлета.
Лютото е полезно, както знаете. Отваря апетита. Така, опа. Къде отиде? Ето я. Така. И отиваме вътре да обядваме. В момента е някъде към 1 часа. След което продължаваме всеки с собствената си дейност. Трябва да набере малко круши. Еха! Вижте какви круши, хора! Брутални! Тази круша колко пострада от моето рязане тази пролет. И въпреки това колко круши останаха. Абе, устойчива е на такива като мене. Добре, отивам вътре. А, и трябва да ви покажа мазето, което го напълнихме със свекърва ми. Отново. Вече смятам, че няма какво повече да се сложи в него, но това след малко. Сега, амам! Искаме да изкажем огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте с членство в канала или еднократно с бутона Благодаря, който се намира под всяко видео. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Всички останали зрители могат да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години пускаме видеа ежеседмично, без да ви рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите достъп до видеата с ремонти по новата ни къща, както и още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Всеки един човек е важен за нас. Независимо дали сте зрител, абонат или член на канала, вашата подкрепа означава много. Заедно ние изграждаме общност, която излиза от социалните мрежи и се превръща в реални приятелства. Благодарим ви, че сте част от нашата история. Нека заедно да създадем бъдещето на този канал. Така, ден пореден в опитите да се направи нещо по градината. За утре го дава да падне първата слана. Така че сега отивам да довърша марулите, да си насадя хризантемите, които отлежават от юли месец. В момента сме октомври, защото миналата година ги насадих дни преди да падне първия сняг и само една оцеля. Предполагаме така, защото ние след това сложихме и кашони в лехите, които ги задушиха и те не можаха да се избият. Така че газ към градината, марулки, хризантемки и след което с дидо трябва да наберем малко круши, защото най-хубавите круши паднаха и се разтъпушиха. Ето тук си личи много хубаво как е паднала русата тази нощ. Латинките не са осланени, но може би ще ги прибера под навеса, за да могат да се запазят и да цъфтят още дълго време.
изчезни оттам веднага, че ще ми съсипеш маролите. Пст! Не, Чико! Чико! Вижте го. Вижте го какво направи то с малкия. И аз не мога се боря с тях. Его и то си идва. Мартине, ти по какъв въпрос си тука? Имаме котки, нямаме картици, нямаме косове. Обаче, много обича да им е меко на лапичките, когато си вършат физиологичните работи. Сега, както видяхте, аз много хубаво си бях взела засилка да си изчистя пътеките, за да ги измета след това, защото тук е пълно със семена на треви. Обаче, Шишкиеро дойде и понеже аз вчера получих SMS, че мебелите, които сме си поръчали, са пристигнали в магазина, трябва да отидем да си ги вземем, защото доставката казаха, че е между 70 и 130 лева. Да, ето за това имаме бус. Да. И за да... Ела насам, че това ти е точно на лицето. Да. И за да си спестим тези 130 лева, сега ще си натоварим задниците в буса и ще отидем да си натоварим стоката. Да. Тя най-вероятно ще е на два пъти, така че да видим колко стока джаба ни трябва. И аз ще ти правя място, къде да я складираме, тъй като си още, нали, колкото да ни се иска, но не сме готови за нанасене. Има още малко процеси да минат, но нещата бяха на промоция, ние сме си ги поръчали така или иначе. И поръчахме почти всичко на 90%. И само едно легло ни остава. Да. Търсиме си легло 1,80 на 2. Ако някой подарява или леко продава на някои достъпни цени, но да е хубаво, държиме, да ни пише долу в коментарче. Трябва ни такова легло. 1,80. Това е за стаята за гости. Всичко друго сме го оборудвали. Да. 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 Айди, предлагам да ходим. Ими, айде. После, живот и здраве. После те оставям тук да си ръчкаш, аз си ръчкам да освобождавам място, къде да прибереме нещата. Шушо, всичките тези прекрасни цветя, които сега цъфтят в тези пастелени цветове, знаеш ли, че утре слоната, като мине през тях, може да ги няма? Ами, загани ги. Как да ги загани? Не, сложи им по една труба отгоре. По един чувал. Да. Ами какво? Прекрасни са. Супер са. Показва ли си ги? Поне си ги засними, да си ги имаш да, за да. Такова. Тагета са в оранжево. Далиите. Тук имаме една прекрасна е жълта далия. Ето е жълтата далия. Я. Yeah. А, това може да увеличава. Е, да, ти сега ли разбра? Да. Така, жълтата далийка. Ето там розовата далийка. Аз съм ги снимала тук тези дни с различни бубулечки, насекоми на тях. Добре, отиваме в мола. Още не сме си изцапали много, за да може да отидем така. Отиваме... Да, на дедо не му пука в общи линии. Хубаво е на хората наистина да не им пука как изглеждат, защото външния вид не показва действителната стойност на един човек. Да, да, знаем, че под дрехите посрещат, ама не забравяйте, че по акъла изпращат. Ох! Добре. Отиваме ли? Ще показали? Показах ги, трябва и тях да ги наберем, защото... Не може всичко. Ами не можеш, ми докараш стълбата и аз ще си ги набера. Добре, хайде. Да. Тях може и на фенер да ги берем до вечера. Да. Добре, отиваме в мола. Мол, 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 мол,
върнахме се. И вижте. Ето затова имаме бус. Толкова много кашони, чисто нови от магазина. Не са ли от буклука? Не, не са. Този път не са. Но, за да разберете какво има в тях, може да ни подкрепите, като станете членове на канала. И видите докъде сме стигнали, защото щом идват мебелите, значи остава много малко. И толкова. Да. Сега, това е една от причините, поради които имаме бус, както виждате. Толкова много кашони. Нямаше да влязат нито в Peugeot-то, нито в Honda-та, нито в 90% от масовите автомобили, които се използват по нашите пътища. А един такъв транспорт струва определена сума. Било то дали от магазина, дали вие ще го организирате, като ако трябва сама аз да отида да го натоваря това нещо, абсурд. Смятайте още двама човека, които да натоварят буса. Което увеличава съответно бюджета и не е добре. Така че ако искате да продължаваме да правим качествено съдържание, без да ви рекламираме стоки и услуги, а да споделяме обективното си мнение, кога сме доволни, кога сме недоволни от даден магазин или обслужване, ще се радваме да видим вашето име в членовете на канала. С това ми казвате благодаря за всичките безплатни видеа, които сме качили до момента и ще продължаваме да качваме. Толкова за сега, връщаме се в градината. Това видео стана миш-маш. На здраве, любов моя. Календара ни е на стара дата. Нищо. Тук презентираме обяда ни. Яйца. Яйца, кремвирш, сирене, домат и чушки. Това е льонска наденица и круши от и нашите. Круши. Нямаме тофу, нямаме киноа, нямаме... Значи до вечера мислех да правя си салата с киноа. Какво сега? Да, до вечера, хубаво. До вечера ще снимаш, като си направила салата с киноа. Добре. Яш си я ти. И биричка. То това е. Да. Да хапнем, и защото... там се заснема хиперлапса, който трябва да видите. Гладна мечка, хоро не играй. Абсолютно. Добре. Да. Айде. Така, вече съм в градинката. Зеленчуковата, в която ще съдим хризантеми. Тук съм си избрала три хризантемки. Горе-долу смея да кажа, че май ще цъфнат в различни цветове, не знам. Постарала съм се, като сега най-бързо трябва да ги насъдя и да ги полея. Като тук на места даже тази леха трябва да я завия, понеже дават утре да има слани тази нощ. Така че това правя в момента. Вие ще го видите на бърз кадър. И така, след като приключа тук, отивам да бера малко круши, защото искам да си запазим от тях за зимата. We'll be right back.
Опа. Ох, позорих се малко, бе. Хризантемките са насадени. Марулките са насадени. И сега... Гледайте какво става. Капково напояване. Пускам да полем марулките, да полем хризантемките. В общи линии това ще е последното поливане на градината за тази година. Мисля. И чакаме да цъфнат. Чакаме да стане красивичко. До година смятам, че ще е още по-красивичко. Все пак, всяка година се стремим да облагородяваме двора. Къде ни се получава, къде ни се объркват плановете. Но сега, в края на есента, в края на сезона, смея да кажа, че нещата са се случили по най-добрия възможен начин. По-добре и да искахме, нямаше как да се случат. Разбира се, че принципно може да се случват по-добре, но нека да не бъдем максималисти. Нека да оставим нещата такива каквито са. Не ме разбирайте погрешно, не че не искам всичко да ми е под конец. Обаче има някакви по-важни неща, които се случват. И къщичката определено е преди градината. Въпреки че ние няма от какво да не сме доволни. Чухте свекърва ми, те си развалиха градината още края на август месец. А те са хора с опит. Но когато поливаш градина с вода, която е 5 лева кубика, а в същото време аз съм поливала с по 10 кубика вода на вечер, в най-големите жеги, някак си сметката не излиза наистина и по-добре е човек да отиде си купи от магазина. Казвам, поливала съм с толкова, само че сондажа също беше едно перо, което решихме да инвестираме. И реално сме големи късметлии, че излезе вода. Защото без вода, в днешно време, ако искаш да отглеждаш храната си, и ако искаш да живееш на място като това, на което живеем ние, е невъзможно. Обяснявали сме хиляди пъти, просто за пореден път ще кажа, че сме страшни късметли. И пожелавам на всеки един от вас, който иска да сбъдва мечтите си, освен там упоритост, воля, хъс, стремеж да се случат нещата и късмет. Без късмет, хора, повярвайте ми, няма да станат нещата. И пак ще кажа, ние с Дидо сме оцелили не шестицата, ами стотицата от тотото. Но, стига толкова за нас. Сега имам да насадя още няколко хризантемки долу, защото, както ви казах, го дават за утре минусови температури. Имам и малко арпаджик, който обаче ще насадя в следващите дни. Просто марулките ми бяха приоритет. Хризантемките също. И смятам с това да сложим край на днешното видео. Благодарим ви, че ни изгледахте. Благодарим ви, че стигнахте до тук. Винаги може да ни напишете коментар в знак на подкрепа, да ударите палчето нагоре или надолу, да споделите видеото в социалните мрежи или да натиснете един от двата бутона по-долу. Бутонът Благодаря и бутонът Станете член. Ако искате да разберете какво се случва в къщата. Трябваше да бера круши. Обаче не знам дали това ще го видите, защото на двете камери батериите ми падат. Това е петата батерия на фотоапарата за днес. А другите, кой да се сети, че трябва да ги зареди?
Както и да е. Благодарим ви. Чао и до следващото видео. Приятели, и в това видео няма да забравим да благодарим на хората, които са ни подкрепили, като са избрали да станат членове на канала. Към днешна дата това са Кремена Петрова, Елеонор Величков, Иво Иванов, Виктор Дингилски, Марин Костов, Марио, Петър Дедьов, Иван Акова, Георги Вълчанов, Снежанка Александрова, Цветана Йотова, Нина Василева, Гита, Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Фил Йокс 3, Виктор Николов, Кала Такалудов, Сашо Божинов, каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Мария Иванова, Николай Боров, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Благодарим на всички, които са избрали да натиснат бутона Станете член. И специални благодарности на Елеонор Величков, който е един от редовните ни зрители още от самото начало, смея да кажа, който се престраши, за да гледа качествено съдържание, като има достъп до над 40 видеа за членове. Както разбира се и на всички останали, които са по-скромни в коментарите си, но винаги са в членовете и винаги могат да... и винаги можем да разчитаме да откликнат на лично съобщение в социалните мрежи, както са Ники Боров, както и Виктор Дингилски. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Актуално, прясно, топло-топло. И до следващото видео, в което ще видите как направихме зимнината. Чао!